чета си тук, дали да купуваме ново строителство или да си купуваме някаква катакомба на вторичен пазар, която да реновираме, да я продадем с фиксен клик и да направим много пари от това. Мога да ви кажа, че след многото вторични имоти, които съм правил в центъра на София, не искате много да се занимавате с съседи, с ДНСК, с ремонти, с майстори, които не знаят какво правят и с архитекти, които в повечето случаи липсват, защото хората си мислят, че ние всичко разбираме и знаем как да го направим. Всъщност нищо не разбирате и затова трябва да имате много добър екип. Ако нямате добър екип, по-добре се насочете към новото строителство, което е много по-лесно за правене. Защо? Ще имате шпакловка и замазка, правите го до ключ, една баня, няколко врати и под и след това може да го продадете много по-бързо. Този процес на тежките и мръсните реновации, направите баня и довършителни работи, всъщност може да се случи за не повече от 20 дни с строителна фирма. Много по-добре е вие да съсредоточите като инвеститори да намирате правилните ликвидни места и имоти, да ги купувате, да създадете това умение, отколкото умението да правите ремонти и да носите почки. Запомнете го от мен, вие сте инвеститор, вие не сте почкаджия.